Аз съм Мартин Карбовски, вие сте в YouTube канала на Мартин Карбовски. В момента не сте в YouTube канала на Мартин Карбовски, в момента сте в Patreon на живо. Аз използвах така днешния ден, за да се притеснявам за нещо, което видях в новините и се обадих на няколко човека. Слави Василев, Костадинов и други хора, за да ги питам какво се случва там. Какво се случва на Шипка? Това ми е основен въпрос, макар че така ли, че сме се свързали с Варна и с Костадинов, ще му задам някои други въпроса. Но днеска повода ми е много прост и много неприятен и тревожен. И не знам дали само аз съм единствен човек, който се тревожи в тая република. Някакъв скромен репортаж, как 3 години няма да може да се качваме на Шипка, защото го реставрират. По отношение на опита ми на последната реставрация през декември в София на паметника на Съветската армия, аз започвам да си мисля страшни неща и повечето пъти, когато си мисля страшни неща, в тая държава те май се случват. От Варна включвам Костадинов. Господин Костадинов, чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Да, чувам те. За много години? За много години да си жив и здрав. Искам да знам дали гледа сутринта репортажа за паметника Шипка и за това какво всъщност искат да ни кажат с това нещо и какво е това реставрация и какво е това не може да се ходи там. Това аз чух. Не съм гледал репортажа, защото аз не гледам новини, особено по нашите така наречени национални телевизии, но прочетох и се информирах от нашите общински съветници в Казанлък, тъй като в момента темата е много актуална и в Казанлък и в Габрово. Може би това са двете общини, които най-много се вълнуват, защото те са всъщност тези, които организират всяка година честванията на Шипка. Това, което разбрах е, че сега за 3 март няма да има възпрепятстване на качването, но след това, от юни, когато евентуално започне ремонта, който щял да се проточи 3 години, щял да има огради, които нямало да пречат за достъпа до върха, но ще ли да пречат за влизането вътре в паметника и може би ще ли да ограничат някаква зона около паметника, тъй като реставрацията, както само я наричат, само една секунда, искам да те прекъсна за малко. Имаме тук един технически проблем. Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в Patreon канала на Мартин Карбовски. След това предполагам, че го излучим и в YouTube канала ни. От другата линия във Варна е Костадин Костадинов. Днес гледах един репортаж, хванах част от него за нещо, което ме притесни. Обадих се на няколко човека, Слави Ангелов, Костадин Костадинов и други, да ги питаме какво се случва с паметника Шипка, защото и нещо не е наред в тази история. Доколкото разбрах, 3 години няма да могат да се качват хора горе и онова, което се нарича реставрация, се нарича, дали ще бъде същата реставрация, която направиха с паметника на Съветската армия. Не знам дали някой се притеснява за тези неща. Според мен ножа опира до кокала с идеята доста небрежна, че ще реставрираме и този паметник, ако го реставрирате като предишния. Чуваш ли ме, Костадине, от София във Варна? Още един път извинявай за това, че така имахме фалстарт. Кажи ми какво знаеш ти за онова, което се случва на Шипка и какво е това, няма 3 години да могат да се качват хората. Така чувам аз, така разбирам аз. Според мен на тях им се иска, на хората, които управляват държавата, да не можем да се качваме, но истината е, че няма как да ни спрат да се качваме, защото в крайна сметка не могат да оградят целия огромен комплекс там и целия връх с огради. Най-малкото, което е, защото дори да тръгнат да правят нещо подобно, тези огради при първи вятър ще изпопадат. На следващо място те може би ще се опитат да спрат достъпа на хората на територията около самия паметник, горе на върха, вероятно, но и това няма как да се случи, защото аз само си представям на 3 март как отиват, както всяка година, между 20 и 30 хиляди души, самостоятелно, без да ги организирал никой, без да има, примерно, някакви официозни, официални тържества, гости. Даже напротив, там, не знам дали се забелязва, но последните години става все по-малък броят на официалните гости. Особено след като по-миналата година, 2022 година, тогавашният министър-председател Кирил Петков беше много ласкаво посрещнат с снежни топки и ледени буци. Между другото, тогава, ако помниш, самото НСО предупреждаваше Кирил Петков да не се качва, защото знаеха какви са настроенията на хората, които са там. Всички говорим за паметника на Шипка, обаче много хора забравят истинското име на паметника. Ти нали знаеш как се казва той? Как се казва? Как името на паметника на Шипка? Той си има име. Не, върха е Свети Никола, не знам как е иначе. Паметника на свободата, Мартини. Да, това е паметника на свободата. Да. Точно така. Е? Това е място, където България извоюва своята свобода и я плаща с кръв. Българска и руска. И
имам нещо много символично в това, че се опитват да ограничат, и то не за една, не за две, а за три години, достъпа на българите до паметника на свободата. Шипка се превърна в едно място, където от години насам не смеят да стъпят управляващи, защото там народът им казва в очите какво точно представлявате. Подлоги, еничари, чужди марионетки. И точно поради тази причина въобще не съм учуден, че сега изненадващо решиха да реставрират паметника. Не, че няма нужда от някаква реставрация, безспорно последният ремонт е правен преди повече от 40 години. Само, че такава реставрация, която да продължава 3 години, че той горе-долу за толкова време е бил построен, първо. И второто нещо, което е реставрация, която да спира достъпа не в паметника, а около паметника, такова нещо няма. И аз го казвам като бивш музеен директор, който е правил такъв проект, защото когато бях директор на музея, направихме един такъв проект, с който в продължение на една година реставрирахме всички сгради на музея тогава. Музеят не е спирал да работи през това време. Така че, а говорим за музейни сгради, тук говорим за една огромна сграда, която на практика няма чак такива големи удобства вътре в нея. Така че това, което се прави, според мен има една много простичка цел, да се унищожи символът на българската свобода, да не ходят хората там, да се забрани ходенето. Аз обаче подозирам, че ще се получи както стана с ковидната, така наречена пандемия, психопандемията. Когато помниш първата година, в която забраниха на хората да се качват, те отидаха двойно повече горе. Помниш ли? Двойно повече хора имаше, които се качиха горе. Не знам дали... Подозирам, че сега стане така по същия начин на 3 марта. Съдейки по това, че тук нямаше кой да се застъпи за паметника, не за Съветската армия, а за паметника, за монумента в София, нямаше кой да се застъпи. Аз започвам да си мисля песимистично, аз съм песимист като философия, че няма да има кой да се застъпи и за Шипка, и това ще мине леко неглиже, така нерегламентирано, абе няма нужда да се качаме, защото те го ремонтират. След 3 години я Камилата, я Камилара, я паметника, я свободата. Да си мисля, не е така. Защото им знам номерата вече. Не е така, защото ти още самото начало казваш нещо, което не е вярно. Няма кой да се застъпи за паметника в София. Напротив, застъпиха се страшно много хора и организации. Ай, го спасиха. Значи, сега, когато насреща си имаш държавата, която погазва законите и която, въпреки че ти знаеш, ние заведохме дело, спечелихме го, съдът каза, че акцията на областната управителка е незаконна и въпреки това те продължиха. Това не ги спря. Тези хора за пореден път извършиха преврат. Аз обаче не знам дали осъзнават едно много простичко нещо, че това, което са направили, утре ще им се върне. Защото след време ще управляваме ние и това време наближава със страшна сила. И както те са погазвали законите, не бива да се учудват, когато също това нещо им се върне стократно и на тях. Защото по същия начин ще се постъпи с тях, както те са постъпвали с другите. Както пише в Библията, с това, с което мериш, това ще бъдеш премерен. Това е истината, това ще им се случи и на тях. Нека после да не се учудват, аз и в парламент съм го казвам. Да няма някой, който да казва, аз не знаех. Всички са предупредени. Това, което правят в момента като престъпление, ще им се върне стократно.